Аз тя неподвижно. Тя сега е следващия гей. Хапва се. Аре, ще хващаш ли? Няма. Аре, хвани я, хвани я, хвани я. Аре, хвани ме. Чакай, че ми се удира в главата тук. Аре, хвани, хвани. Давай, удри. Удри, бе. Не е хвана, бе. Тя как я налази? Диве, тя налазиха, бе, човек. А те сами отиват в ръците. Тя тогава ги хваща. Тя тогава ги хваща, бе. Големите гадни зелени лапи. Fuck off, втора яде батко. О, замахна. Замахна. Батко изпускаше. Втора. О, тя се тъше изде. Те много останаха. Бягай. Те нагризаха. Аре, хвани я, бе. Завърти, бе. Хвани я, бе. Се удари в главата. Аре, Сега трябва да я хванеш, бе. Стига си яла. Тя как на прамата ви прави? Сега трябва да я прицапа. Тя и касна на щипката. Риска на професията National Geographic тук. Тя взема отмет един голям чук и ще видиш какво точно да... Това е баке, дай ми два.